Здравейте, казвам се Слави Славов от компания Human Power, а с мен е господин Боян Балбанов, част от управлението на завод Средна Гора. Господин Балбанов, виждам, че имате работници от чужбина. Колко на брой са те? В момента при нас работят 28 човека от Непал и от Бангладеш. Вече 4 месеца са с нас и сме изключително доволни от тях. Изпълнителни са, редовни са, работят извънредно. Добре, много благодаря. Знаем, че процесът е труден и сложен заради държавната администрация, но от Human Power получавахте ли нужните отговори, когато задавахте вашите въпроси? Те отговаряха ли ви на време? Процесът е изключително сложен, отнене много време, наистина. Въпреки всичко сме благодарни за съдействието от Human Power. Вие ни отговаряхте на време, съдействахте ни, за да случат нещата по-плавно и възможно по-бързо. Благодаря ви. А бихте ли поръчвали или назначили други хора в бъдеще? Да, в момента дори сме в такъв процес на още 12 човека и ако имаме нужда за бъдеще, разбира се, че ще се обърнем към вас. Добре, а може да ни кажете само на какви позиции са хората при вас? Позициите са различни, като започнем от отговорни позиции, като настройчици на машини, какъвто е колегата тук, до неизискуеми позиции, като обща работа и така нататък. Да. Но основно сме изключително доволни от хората, които са като настройчици. Много благодаря. Anil, please, can you say how you are feeling? I am proud of work on this site. So I think this workplace is my family. So I love my family. Same like this, my work and workplace and my bosses. They are my boss. They are my guardian. So okay. I'm happy. This work. Thank you so much. Благодаря ти Boss, много. I have you one question. Are you satisfied my work? Yes, we are. Keep up.